Между 10 и 15% са паднали цените на имотите от месец март насам според брокери. В момента в по-малките морски курорти, например, има апартаменти, които се продават на цени от 200 евро за квадратен метър. Очаква ли се понижението да продължи и изгоден ли е моментът за инвестиция в имот? Подробностите от звездния ни репортер тази седмица, майстор Кристиян Коев. От мен, звездния репортер Кристиян Коев, в календар ще разберете дали е изгодно да купуваме, да продаваме или просто да си седим, без нищо да правиме в момент на криза в недвижимите имоти. Как изглежда пазарът в момента? Сделки почти не се реализират. Панели, земи и обекти на зелено не се търсят. Що се отнася до цените, ако само преди година най-известната улица в България Витошка ви изглеждала отвъд мечтите, наскоро апартамент там е продаден за 1000 евро квадрат. Тенденцията е да се закупуват имоти в скъпи, луксозни, хубави сгради, качествено ново строителство и в по-централни райони. Брокерите съветват за повече предпазливост при сделките с апартаменти, които са предадени на съдия-изпълнител, защото колкото изгодни да ви се струват, има уловки, които може да предвиди само специалист. В момента на пазара на съдебните изпълнители са имоти, които бяха кредитирани от банките през последните няколко години преди кризата, т.е. те бяха кредитирани в доста висок процент, 100 и над 100%, и освен това ценовото ниво беше доста по-високо. Тъй като няма нито купувачи, нито хора, които да надават подобни апартаменти, се купува на цената, обявена в началото на търга. Клиентите трябва да знаят, че изключително внимателно трябва да бъде прегледана информацията и в никакъв случай да не ходят в тази институция без адвокат или брокер, който да ги посъветва, който да разгледа документите, тъй като ако банката не е удовлетворена от сумата, която ще се получи при търга, тя продължава да държи своята ипотека върху имота, така че се здобиваш с имот с тежест. Имотният пазар във Варна и Бургас е подобен на този на София, обясняват още брокерите. И там сделки почти не се правят. Въпреки, че не се наемат с прогнози, брокерите предполагат, че до края на годината цените на жилищата ще продължават да падат. Разбра се, че нищо не се разбра. При всички положения от мен, звездния репортер Кристиян Коев, мога да ви посъветвам, ако имате пари, купувайте, ако нямате пари, стойте, ако имате кредита, оправяйте ги бързо, за да може да сте спокойни в бъдеще.